И всеки по втори, и всеки по трети. Вик и смях се дигна, и нова дружина след малко пристигна. И трите пътиланки при нас закрещяха. Трите без покана в снега се простряха. После с Дана и викна от високо: пътиланци верни, клетва да дадеме, който тук влезе, няма да излезе, докато по трета в снега си не снеме. Прието, прието! Най-напред козлето в снега навряхме. После дебеланка намеко простряхме. Дойдоха отвънка все отбор другари, натръшкахме всички, кой когото свари. И те се разсмяха, и те закрещяха. Ала тък му беше най-сладка играта. Баба тежко крака разтърси земята. От пътя извика: чакай да ви питам, кой ви тука свика? Само пътиланци, ей сега ще стане. Бягайте, другари, кой където свари. Успях да викна, но смел пътиланец към мен се закани. Ти пръв изневеряваш, бате пътилане, клетвата забравяш. Портрета на баба за кого оставаш? Бягай сега, бягай, викнах отдалече. Не знаеш ли какво е баба да те хване? Бягайте, юнашки. Както аз предадох, тък му тъй стана. Хукна да ми гони. Опа! Баба Цуцулана! Ала се препъна, в снега се стовари, като рак се пери, не може да стане, на молба удари. Помощ, пътилане! И аз се затекох, за ръка я хванах, но тя се не дига. Помощ, пътиланци! Цялата дружина на помощ пристигна, за мене се хвана, юнашки напъва, баба се поклаща, вече се изправя, но някак си врънна нагоре ръката. Помислих, настава часа за отплата. Пуснах се от баба и на снега всички гърбом се прострехме. Хем портрети нови за спомен си снехме, хем и баба леко без да щеше разсмехме. Та без бой се мина. Поздрав най-сърдечен от моята славна и вярна дружина. Твой приятел вече, Тесо Пътиланчо.